Такава е си. Обещала съм ти да направя видео отговор какво мисля за теб. Днес цял ден ме натормози за това. Значи, искам да ти кажа, че адски много те обичам, много добра приятелка си ми и просто не знам. Винаги когато се караме, винаги ми някакво супер тъпо, защото ти си много важна за мен, а ние се караме с някакви глупости, но всичко си минава много бързо, защото осъзнаваме, че не можем се обичаме. Как си да е? Значи, бих казал, че си много силен човек, въпреки че си казваш, че не си. Имаш уникални качества, винаги си себе си. Притежаваш това качество, че не преценяваш хората без да ги познаваш. Аз лично адски много ценя това в един човек. И какво друго? Просто много неща имам да кажа. В момента всичко е в главата ми, не знам точно какво да кажа. 2 минути не биха ми стигнали, но ти си знаеш моето мнение, така че не намерих смисъл дори защо ме пита, но все пак. И така ще завърша, като ти кажа, че адски много си те обичам и така. Обичам те, мила.